Да, имах предложение преди тази среща да играя в UFC, но условията ми за тази среща бяха по-добри, отколкото техните предложения, и предпочетох да си защита титлата, но в момента се водят и такива преговори и сега ще видим дали условията ще са по-добри от предния път. Значи може да видим още и българи в най-силната дивизия. Да. За първи път ми се случва в моята кариера да играя 5 по 5 минути, да се проведа среща, която е защита. И също в началото получих много лоша аркада, която така ми попречи да на зрението. И вече в последните рундове се усещаше, че и така силите започна така да губа, сигурно от това, че изтече голямо количество кръв. Но важното, че всичко свърши добре, че победих и че доктора не успя да спре срещата. Противника ми имаше така доста време да се подготви, защото де-факто от февруари месец имахме контракт, договор. И това му позволи така да се подготви доста добре, но както за него, така и за мен. И затова се получи една хубава среща. Двамата имахме достатъчно време да се подготвиме. Аз проведох един добър лагер, който тренирах с едни от най-добрите бойци в тежка и в полутежка категория в Сан-Хосе. И това ми даде така доста и самочувствие, и технически, и издръжливост. Така доста добре се подготвих.